Кой? Слушай, виж как е. Кай ще вали, бе? Кай ще вали. Слушка, дел. Слуша? Деда баба една целувка, може ли? Раз, ба! Оланка? По къде раз оланка скадава? Око лава е, ки колки вата са. Ти ли вата скадава? Колко се ще вадеш око да скадава? Thank you.
Ще е път пайло. Да. Искам скета. Татко е, как се казваш? Где прикосновение мужчина? Посещаваме ги Божията сила да ги дари, да бъдат много здрави и да имат много хубаво бъдеще за напред. Да, да. Да, здрави хората. Да, и да станат добри хора. Да станат добри хора, да. Къде си ти да скъдам? А ще? Ще бъде тела в това. Ти не се обича. Кадалът ти е нашето.
Видео, сега си да ти видео. Хочи да пусам, коя е иконата на чудотворната? Каде? Който се докосва на нея се изцелява, да? Но с вяра. Не е вяра. А, ти го каза. С вяра. Защото то... Ако не вярваш... Няма да стане. Аз съм дошла и да твоя ден. Къде е зиси? Хайде да се прекръстим всички. И на който му се приказва, навънка, времето е прекрасно. Така е. Останете тук, само малкият Иван, големият Иван от време на време. И дял Бог, почти през цялото време, може би да няма на всичко друго, повече. Нашият Бог, всяко и сега и винаги в веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепче, смъртни кола, свети Боже, свети крепки. Свети безсмъртни кола, свети Боже, свети крепки. Свети безсмъртни кола, слава на Отца и Сина, свети до сега и винаги в веки веков. Амин. Отче наш, който е в небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както небето и на земята, на същия хляб дай ни спростан дълговете ни, както ние прощаваме длъжниците си и не нас изкушение, което лукавия, защото е царството и силата и славата, но Отца, Истина и Святия Дух, сега и винаги във веки веков. Амин. Господи, Бога да се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже, аз ще Тебе се моля, Тебе просим да се отпечата светлината на лицето Ти върху ръба Ти, Иван, и да се отпечата кръстът на Херодия Той си на сърцето и помещенията му, за да отбягва суетата на света и всеки лозам са врага да следва Твоите повеления. И дай Господи, не отрече осъде светото Ти има върху Него, като бъде съден в удобно време със светлата Ти църква и усъвършенства, чрез страшните тайни на Христа Твоя Бог, тъй като живе по заповед и опази печата неповреден, да получи блаженството на избраните в царството Ти, по благодата и човеколюбието, най-дръвният Твой Син, с когото си благословен, с пресветия, благ и храч Твой Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Радуй се, благодатна е Богородице, да е Бог и с Тебе, Бог се слънце прави, Христос Бог наш, просвещай сущите под мен, весели си Ти, старче праведни, приеми обятен сутрия душ наши, наруши го нам воскресение. Господу, да се помолим, Господи, помилуй, Господи Боже, най свято Твоето име и от името Ти Син Святия Ти Дух, въздава ръката с върху път Иван, който се усъпроведен на Святото име и да се запази по заслон крилете Ти, остане от него старата моя, за да изпълним с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познай, че Ти, Пинчек си Бог и сродният Твой Син, Господ наш Иисус Христос и Святия Твой Дух, дай да посъпа по всички Твои заповеди да пази огонът на Тебе, защото ако човек стори тия неща, ще живее чрез тях, запиши го в книгата на Свет живота и го седни с стадото на наследието си, нека се прослави върху него Светото Твое име. И името на Възлюбленият Син Господа нашего Исуса Христа и на Творящия Ти Дух, нека учите Ти винаги да се огледат в Него и ушите да чуга само молбите Му, развеси Го дяд ръцете Му всичкото Му потомство, за да Ти величае, като се поклани и слави великото Ти възвишено име, и да Ти хвали при всички на живота си, защото Ти възпява всяка небесна сила и Твоя е славата на Отца, Истина и Святия до сега и винаги във веки веков. Амин. Изнутен всеки лошен чиздо, който се скръп и се загнезда в сърцето му. Изнутен всеки лошен чиздо, който се скръп и се загнезда в сърцето му. Изнутен всеки лошен чиздо, който се скръп и се загнезда в сърцето му. Дух на завод, дух на щад, дух на служен всяко изтрове, дух на жен всяка нечистота, кое свърш помчаване от дявола. И на преврозумно в сан светото става Твоя Христос, почетен те на сърката със Свято Светен. Дейка
необикновени да получи блаженството на Свитие в царството ти, по благодата и милосърдието, че обливе Твой роден син, с когото си благословен, заедно с Пресвитие Бъде Пряш Твой до сега и винаги и вовеки на Бог. Амин. И ще как се обърна с гръб към мен, ама двамата те трябва да се обърнете и ще отговаряш вместо него, защото той днеска не ще да ми говори. Кръсниците ти не си кръсница, само те двамата. Отричаш се от сатаната, от всички, ама на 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 всички, отричам се. Отричам се. Отричаш се от сатаната, от всички, ама на всички, ама на всички, ама на всички, ама на всички, отричам се. Отричам се. Отричаш се от сатаната, от всички, ама на всички, ама на всички, ама на всички, ама на всички, отричам се. Отричам се. Отрича ли се от сатаната, отрекох се. Отрекох се. Отрича ли се от сатаната, отрекох се. Отрекох се. Отрича ли се от сатаната, отрекох се. Духни и плюнай от тебе към земята. Нека видя тук земята. А, така, добре съм там. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш се с Христа, съчетавам се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетавам се. Съчетали се с Христа, съчетах се. Съчетавам се. И вярваш ли в Него, вярвам в Него като цар и Бог. Вярвам в Него като цар и Бог. Кръстник, като си бил толкова пъти кръстник, сега може ли кай сила на вярата? Сила на вярата? Ага. Два пъти вече кръстен. Два пъти не го знаеш? Да. Шофьор без книжка. Ааа. Зато и караш бал. Дай се един тук на някой ще щеш. Не мога. Не можеш? Да, да, от един само ще. Кажи какво трябва да кажа. Ей, от той, до тук трябва да кажеш Исус. Да, но че той е живота за благодаря за ти. Да, за че не. Говори български, говори. Да, аз да не чул българ. Очи наш път си на гледа си. Ти го знам, ти го знам. Вярвам, види Бог, отец, наречат всичко видимо и невидимо в ним Господ Исус Христос, Сина Божий единородния, който роден от Отца преди всички векове, да се знае, Бог, Сина, Бог, Истина, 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 който за наш човек, за нашето спасение, слезе от небесата и се оплати от Духа Света, го иде във Мария и стана човек и да раз за нас предполните и колата и страда и дете да имаш възкъсна, който иде с предписанията и възлезе за небесата и ги отясна на царя пак ще бъде се слава, да се ли живи и мъртви царството на нещи има край и в Духа Света, го Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се покланяме и слави на рамо с Отца и Сина и който е горе чрез пророците, в една света Вселенска апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. Кръстник, да. Грех имаш ли за сила на вярата? Грех имам, да. Стократно по-голям грех, Иванчо като прораснал още малко и научи не го знае, защото в България, българското племя, тук се сещаме за Бога и за църквата, за кръщение, за венчавка и когато ми сме. През другото време за Бог и църквата ни съществува, те не било да е така. Живота ни е като сръв звуков самолет. От излитането до кацането има толкова време. Сто. И през този време трябва да поплутим душите за вечния, за вечния живот, за Царството Небесно. Това зависи от тебе за Него. Прочети, научи, да знаеш какво е православие християн, да живееш като такъв, за бъде Божията благодат на тебе и на твой духовен син. Ако ти не можеш да четеш, ти можеш на български. А тя ще ти чете и ще го научите да знаете в църквата. Не е важно колко сме богати, колко сме красиви, какви сме началници. Важно е какви души носим. А за него това зависи от тебе. Съчетали се с Христа, съчетали се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. Съчетали се с Христа. Съчетах се. И поклоним се. Покланим се на Отца и Сина и Святия Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Съсъщна и неразделна Троица. Благословен Бог, който иска да се спасе всички чудеса, всем познани с Бога, сега и винаги и вовеки, ме по фамилия. Господу да се помолим, Господи, помилуй, Велико Господи Боже наш, поради любовта си Иван, за светото Той просвещение. И от достойно стояка благодат на светото Той крещение, смел Той вектоста, и го за живот вечен, изпълнито със Сината Святия Твой Дух, за Сенство е Христос, да не бъде черно тяло, че на Твоето царство, по-голем благодат на Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресвятия, да ви пращаме до сега и винаги във веки веко. Амин. До тук подготвяме малкия Иван за тази кръщение. Сега започваме първото тази от неговия живот.
Кръщение веднага се прави пред вратарството на рукомазание. Човек един път се кръщава и един път се и рукомазва в живота си. Сега да ми изказва да скучам. Не, тя забравя, бърш. Не, бърза толкова, сега стане толкова сбор. Не, не бързам. Нищо си удакава риза на полу с кончите, бързо, бегат бързо. Ради гранито, е царството, но ца и сина и святия до сега и винаги му веки веко. Ами, смир Господа, се помолим Господ мой. Земля свечи за спаси от наши души, Господа, се помолим Господ мой. За високо просвещение нашим поколит приборът за честно поправител от Дякото Христа, за всички църковството и народа, Господу да се помолим, Господи помилуй, за всички тази огласия свята действието и свет на Святия Дух, Господу да се помолим, Господи помилуй, за да се изправят благодата на изкуплението и благословението рода ново, Господу да се помолим, Господи помилуй, за да дойде върху тая вдох чистото действие на свръхестествената Троица. Господу да се помолим, Господи помилуй, за да се просветим с просвещения разум и благочестието, чрез Сър Святия Дух и да се окаже тая вдох помощ на всеки парен замисъл на видимите и невидим врагове. Господу да се помолим, Господи помилуй, за да стане Той, който се кръщава в устоя за Атлянто царство, за Той, който пристъпва сега към Светото просвещение, кръщение за спасението му. Господу да се помолим, Господи помилуй, за да се окаже Син на Светлята, наследник на вечните блага, за да стане сраснат и участник смъртта и възкресението на Христа нашия Бог. Господу да се помолим, Господи помилуй, за да може Той да запази облеклото на кръщението, облечението с Духа, чисто на прочността щедя на Христа нашия Бог и да бъде тая вода за Него баня на обновление, за прощение и грехове, дъхнетлението. Господу да се помолим, Господи помилуй, за чуй Господ Бог на нашето моление, за да бъде избавен Той ни от всяка скръбня, беда и нужда. Господу да се помолим, Господи помилуй, застъпи се за нас, спаси, помилуй ни, запази, поможе с Твоята благодат, Господи помилуй, като спомням за с всички свети, при Святата Пречиста, при благословена славна наша Лъжица Богородица и Неги Дева Мария. Нека се ми се неси един други и целят наш живот на Христа Бога да отдаде. Господи, Господу да се помолим, Господи помилуй, добросърдечности Божие, който изпитва сърца и вътрешно, да знаеш тяхните чувствия, защото няма нещо невинно пред Тебе, всичко е разкрито пред очите Ти. Познавайки мен, дей да се подносиш от мене, нито ли се отвърнеш от мене, но като отминаваш греховете на човек се покаят през имоти предишен в този час и умимо от телеста смъртта и душа на честа и цялно свети, със се съвършената с видима сила духовна десница. Земби като мен освобода на други и е като е пред нас пълна вера, който не сказва, че отлюбе сам аз като роб на греха да бъда негоден. Не е ключен да ги чуто гладико. Нека с него разя посланец против ми сила отбора, като ми за службата на предстоящо велико небес Твое тайнство. Дори Той Христос, Твое Бог, който че съм в Твое Бухайство. Издигни го върху основа, Бог, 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 Тато Средска Бълзовска църква, ни го изтървай те, че Твоето напред Бог честие, да се слави чрез Него по Светото име Твое, но Цари си не свети, но сега и винаги във веки веков. Ами, вели си Господи, чрез на Твоите дела и нямам нищо, но ми остане Твоите чудеса. Ами, вели си Господи, чрез на Твоите дела и нямам достатъчно на Твоите чудеса. Ами, вели си Господи, и чудни са Твоите дела, и няма недостатъчно стоя Твоите чудеса. А Вие, защото Ти спасувате Тя със Свърдено Ти живите, като Твоя Сърдето си, всичката това гостява Тебе, и Вие, защото си прежда на себе земята и живе човекстве, Ти си към нас и стоя, като изправят на тях от мед през секции си Дух, и изпроши го и Тя за действие се дам за Ебе, сам Ти, че което сега сега дойди, чрез Свя Святия Твой Дух, Господи, дай вода. Ами, сам Ти чу кръчу сега дойди, чрез Свя Святия Твой Дух, усети тая. Ами, сам Ти чу кръчу сега дойди, чрез Свя Святия Твой Дух, усети тая. Ами, и дай Богата на изкуплението, благословието на Йордан, направи и извърнане, Твя следа, чиста, шахрина, предпазваща, Бог и гибел, да демат
мощите, недостъпна за вражеските сили, с ангелска се изпълнена, да бягат от нея злоумислещите за създанието ти. Също чудо, чудо, славно и страшно, добровете Твоеме, Господи, да се се прощат по знакът от всички вражески сили, амин. Да се се прощат по знакът от всички вражески сили, амин. Да се прощат по знакът от всички вражески сили, амин. Молим се, Господи, устъпят на всички души, които са си мили си укрепят да ме дева. Нито се скрешаване за врък, който причинява втъмнение на мисли за врък на ума, но ти моли това всичко на врък тази вода, да бъде вода за освещение, чиста вътре, разслава и опорно щава, спогличане, бане, раздаждане. Обновам рука, дажда му освене, облекло за не тек избран живот, защото ти си рекал, Господи, обмити се, ще бъде чисти, махнете, изгубил душите, ти се различа въздавате на дум, и ми се пусни, че стая вода, и ми не се късно погрешаване, и не се прогрешне, че отколко стяват да възшаме колко ти, аз обличе в много, по-словна образ на създателя си, така като се сасна с това смъртта, че се спрещаме то, да бъде участвал с пресилки и като база на светлите, вътре само да победа, да почна една на Богото призвание и да си пречисти на фараон, ти го взе писане, гето тебе, Бога, Господи, ваше Исус Христос, защото Той ти е подан слава, чест и поклонение. Заедно с предначално е бъде пред Тима и траща до сега и наги му веки лепо. Амин. Айде да се обичайте. Айде, айде. Айде да се обичам. Виж как търси майка си, няма майка, че баба. Да внимавай, алилуя, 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 Айде ще умим кръчет сега. Амин! И сина! Слушай,
Не желая да пишете, не смете. Изглушайте ме, баба. Как се направи, аз съм мир? Кръстиме Христа Исуса, в Неговата смърт се кръстихме и тъй ние се прогребахме с Него чрез кръстта смъртта, така както Христос се скръсна от мъртвите чрез славата на Отца, тъй и ние да ходим в новия живот, защото ако сме страстници с Твоя смъртта Му, то ще бъдем съучастници и на възкресението, като знаем това, че ветхият наш кръстна с Него, за да бъдем учен в греховното тяло, да не бъде вече роби на греха, защото който умрял, той се осъдобря, а късно на Христа, вярваме, че ще живеем с Него. Знае, че Христос веднъж възкръснал от мъртвите вече не умира. Смъртта няма вече власт над Него. Колкото, че той умрял, не веднъж за греха, а колкото, че живее, живее за Бога. Тъй вие считайте себе смъртни за греха, обаче живи за Бога. Христа Исуса нашия Господ. Алилуя, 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 премъдрост.
да застане прави, с благоговение слушаме Светото Евангелие, мир на всички. Заспахте там. Ще се чете Светото Евангелие по Матея. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. В това време 11 ученици отиваха в Галилея на планината. Ето ме запали Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус да горе, им рече: дадем се всяка власт на небето и на земята, и тъй, и дете очите всички народи, като ги крещавате в името на Отца, и Сина, и Святия Дух, и като ги учепат всичко, що съм заповядал, и ето аз съм с вас, при всички до свършека на света. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Образа с просветенство, светенство, умници, свят наше, Господ Исус Христос, Духът нашия Бог, Ти се кръсти, Ти се посети, Ти се оми, Ти се миропомаза, вмето на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Милование Боже, порека да се милост, молим се, чуй ни помилвай. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Още се молим за лучи се просан български народ, за правителство и воинството му. Още се молим за всеопросвещение нашето политбиго за всички наши христа, братя. Още се молим за опростите Божия трап Иван, за да запазя през всички на живота, вярата на честото изповедание, във всяко Бог честие изпълнете своите заповеди. Още се молим за нужда от празнание и спасение на Божия трап Иван с възприеми, де всички тук присъстващи, Бог чести и православни християни, с думите чата и слънски, защото сме усихи, че прави с Бог на Тебе слава даме на Отца, и Сина и Святия до сега и ги води. Амин. Както питката е кръгла, няма начало и край, така и вярата на Иван да бъде висяк Съвета Православна Църква. И както ме дъде слада, така ще бъде днес на татко да бъде слада като мен. Даваме на кръстника, да. И тъй може. Слава Тебе, Христе Боже, наше помадие наше, слава Тебе! Слава Бога и Сина и Святого Духа, не пристава и край Бога ми! Господи мой, Господи мой, Господи мой! Христос истинският наш Бог, който е нашето спасение. Благодаря се кръсва от рода от Йоанна. Говори се пречиста, предпочни свята майка, от ноги говориш от си и на всички свети да ни спаси и помила като баки човек, любец. Амин. О, молите те са нашето си, Господи си Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Амин. Благодаря се, спасен се, много е поспешен по наш Господи, благочестиво православ, благослав народу. И сухрани рабако е Бог, днес пресвенива на нога на лета. Живи здрави, кръщаноците, много здрави и успех на 10 години. Техните, кога е година да имат? Това ще искам каза. А те тълмат е бомбона. Да, да. Не му дай.